Втора част на Майнкрафт. Вижте. Да. Има малко промени. Имам си вече две кучета. Едното се казва Мария. Едното куче се казва Мария, другото Роки. Това е пак градината. Сложил съм вече комин. Има малко промени по това. Ето ги. Това е втория етаж. Още не съм готов. Както ви казах, правя втора част. Ето, има си промени. Тук е едно килимче. Много промени има, защото реших да го променя. Ето, вижте. Джакузи. Тук мисля да направя лава. Това ще е добре. Не знам. Така. Само че вижте колко имам в инвентара. Направо не ми се мисли. Тия вече няма да ми трябват. Това няма да ми трябва. Това няма да ми трябва. Това няма да ми трябва. Тя ще ми трябва сигурно. Ще видим. Така. Къде беше? Тук се сетих. Няма да бъде лава. Чакайте. Добре. Ще бъде огън. О, хора! Ето ли аз какво се сетих? Е така. Тук. Да видим дали ще стане. Ама аз понеже съм тъп. Котката иска навънка. Ще даш. Ей сега иди. В коментарите дали искате още части на Майнкрафт. Просто тук. Е така, тук ще си бъде масичка. Аз ви казах, че може това да стане и плюс хотел, но трябва да го направя по-широко. Сложиме вилиджери, всичко. Ще направим, ще се погрижа. Ана, майко! Стана пожар! Хора, стана пожар. Хора! Майко мила. Май беше лоша идея. О, не! Хора! Всичко се развали. Приятели, вижте, всичко се развали. Сега тук това трябва да е затворената част вече. Просто затворена част. Стига да е. Това беше толкова хубаво. Аз съм много умник. И това вече е затворено. Ено тук ще бъдат стаите. Вижте колко е голямо. Ще има много малко стаи. Даже сега почвам.
стаите. Това ще е едната стая. Само да сложа торчове, защото мобовете ще дойдат веднага и ще ми направят простотиите. Не. Това не съм го приел. Ти няма да си прието. Тук са. Хоп. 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 Така. Мълчиме. Защото... Да. Ще има втора част, само да направя тази стая. Трета част. Само да направя стаята. Така. Днеска излиза в... Видеото днеска ще излезне в 8 часа. Вечерта. Така че очаквайте. Така, това ще бъде червената стая. Тук, нали си има ъгълчета, добавяме свещи. Така. Приятели, още свършвам, защото ми писна и за това свършвам. Дайте пас на това видео, ударете камбанката, абонирайте се за канала и гледайте видеото в 8 вечерта. Чао!